Добро утро от сърцето на лятото и сърцето на Дунава. Днес Чуй лятото ви приветства от необичайно, но вдъхновяващо място – палубата на соларен катамаран по река Дунав край Силистра. Тук, където небето докосва водата, вятъра нашепва истории. Днес ще чуете гласовете на онези, които носят духа на Силистра, с мъдростта, с таланта и с сърцето си. Останете с нас, защото този път лятото говори от реката. В нашия екип на вахта е Кирил Николов, а от София се включват тон-режисьорът Ралица Неделчева и музикалният редактор Веселин Димитров. Незабравка Кирова и Елена Бейкова. Започваме с нещо за душата. Песен за Силистра на Йордан Марков. Златни с жита. Днес Силистра е начало. Има дух и свобода. България от тук започва, а в крепостта звездите спят. Дунава снага проточва, за да целува този град. Силистра град е на Европа. Силистра смисъл, памет, бит. Силистра вече посока. Силистра е железен щит. Силистра град е на Европа. Силистра смисъл, памет, бит. Силистра вече посока. Силистра е железен щит. Сърцати хора тук живеят. Силистра град е на творци. С лъчите слънцето се смее. Силистра е съдба мечти. С лъчите слънцето се смее. Силистра е съдба мечти. Силистра град е на Европа. Силистра смисъл, памет, бит. Силистра вече посока. Силистра е железен щит. Силистра град е на Европа. Силистра смисъл, памет, бит. Силистра вече посока. Силистра е железен щит. Силистра град е на Европа. Силистра смисъл, памет, бит. Силистра вече посока. Силистра е железен щит. Силистра вече посока. Силистра е железен щит. Предаването започваме с една жена, посветила живота си на образованието, госпожа Илияна Горанова. Тя е дългогодишен директор на Педагогическия институт в Силистра. Завършила е специалност българска филология в Софийския университет Свети Климент Охридски, университетски преподавател по дисциплините методика на обучението по български език и съвременен български език. Автор е и на помагала за ученици. И въпреки, че вече е в почивка от активната работа, тя не спира да работи по помагала, да следи какво се случва в образованието в национален мащаб и да обединява учители в Силистра, които вече не влизат в класните стаи.
такъв клуб създадохте преди 9 години, клуб Иван Байчев. Кажете ни сега съвсем накратко за идеята за този клуб и как прерасна вече в официално клуб на учителите. Идеята за клуб Иван Байчев беше на госпожа Димитрина Васнарова, дългогодишен директор на Дом на учителя. Събрахме достатъчен брой учители. 19-та година списъчният състав стигна до 46. След пандемията нещата се промениха, загубихме безвъзвратно 10 и постепенно се оформи каузата. Искаме условия за социална среда на професионална основа. Не стана лесно, стана трудно, важното е, че стана. Има вече решение на Общинския съвет от 30 март. Има предоставени 2 помещения в сградата Дом на учителя. Очакваме 2026 година да получим поне още 1 помещение. До сега към клуб номер 8, така се именува клуба, не успяхме да изберем патрон. По-късно ще го направим. Броя подадени заявления надхвърля и моя оптимизъм. Подадени са над 90 заявления. Аз очаквам още заявления, защото учители, които срещам, казват нека да тръгне един път и след това ще се включим, ще подадем заявление. През тези 2-3 години работа върху каузата съм прочела доста неща и вече смело, даже малко и нескромно си позволявам да кажа. Ако едно правителство, което и да е то, ако една местна власт, което и да е тя, говори за социална политика, би трябвало да получи яснота, що е то социална среда. Социална среда, това е средата в училището, в семейството, в фирмата, в магазина. Ние искаме да направим социалната среда в клуб на пенсионера. Очаквам, миналия ден министъра, като беше в Силистра, го насочих към това, че действащата наредба е вече от 25 години. Много са. Чакаме наредбата да се актуализира. Клуб номер 8 ще стартира на 15 септември. Ние сме свикнали с тази дата. Обединяваме хора, работили в сферата на образование, наука, култура, здравеопазване, спорт. Сега провеждаме индивидуални разговори, от които съм много доволна, защото намираме партньори. Последният разговор, който проведох, е с представител на Български червен кръст. Те ще ни помогнат за направлението здравна просвета. Читалище Доростол 1870, с тях ще направим и последите на съхранената памет. Предстои ми разговор с музея и така нататък. Доволна съм, че общественият интерес е значим, подкрепата е значима и си казвам, нека Бог дари здрави сили. И важното е, че помещенията са в дома на учителя и вие искате да върнете духа на тази сграда. Бяха ни намеквали дали не бихме приели помещение на друго място, което би било по-голямо. Ние сме категорични. Може да ни е тясно, но искаме да сме в дома на учителя. Затова и учредителното събрание го направим в огромното фоайе. Тази сграда е архитектурен паметник. Сградата беше блестяща, не може да върнем блясъка, толкова години нямаме, толкова сили нямаме, но искаме да върнем духа. Да се прехвърлим към духа в училище, обаче говорите за социална среда. Как се промени социалната среда в училище? Как се промениха отношенията между ученици и учители през годините? Аз съм от поколението, което е започнало през 1966 година. Тогава не се говореше нито за социална политика, нито за социална среда, но имаше социална среда. За да се създаде социална среда в училище, моите убеждения са, че има респект, който определя правилата на играта. Начина, по който сега се формират отношенията в училище, аз не съм убедена, че водят до добри резултати. Аз съм разочарована от резултатите от обучението. Кое остава непреходно в учителската мисия? Малко труден въпрос. Аз за себе си казвам, преди години не съм искала да работя нищо друго, освен като учител. Не съм искала да кандидатствам като кандидат-студент, нищо друго, освен педагогическа специалност, но независимо от това, че имах отлична диплома от реномирана плевенска гимназия. Тоест, ако не ти е заложено вътре, няма как да се получи.
Не съм убедена, че сега навсякъде е заложено вътре. Сега се събират кандидат студенти и така нататък. Като казахте, че сте разочарована от ситуацията в днешно време, какви послания бихте отправили към учители и ученици днес? Какво трябва да се промени и всъщност какви са причините тези резултати от зрелостни изпити, от външни оценявания да са толкова ниски в днешно време? Значи би трябвало да се промени организацията на работа в училище. Аз следя изявленията на министър на образованието и науката. Колкото и нескромно да звучи, казвам, всичко се насипва в хаос. За да тръгнат нещата, генерални промени в закона в закона за предучилищното и училищното образование. Преди години, когато съм била някакъв администратор и в средното, и в висшето образование, знаех законите наизуст. Закона за народната просвета. Никой сега не може да научи наизуст, нито може да свикне да работи с закона за предучилищното и училищното образование, защото то е над 100 страници. Познавам закона, чела съм го много пъти, тъй като ми е трябвало за някои публикации. Има текстове от закона, които буквално се повтарят в наредби към закона. Докато това не се изчисти, няма как да стане. Промените, които сега се предлагат, мисля, че не бяха най-належащите, но това е проблем на Министерството. Следя кой участва в обсъждането. Мое дълбоко убеждение, че промените в образованието ни трябва да са политически. Там трябва да седнат експертите, има много експерти в това отношение, да се промени това, което наистина трябва да се промени. Следя резултатите и в държавни изпити, от национално външно оценяване. Аз недоумявам по какво значи резултат от държавен зрелостен изпит, говоря за 25-та година, 2,67 или 2,78 в училище, които непрекъснато публикуват материали по проекти, по които работят. Познавам тестовете и определено казвам, летвата няма къде да слезе по-надолу. Толкова са елементарни задачите. Значи, и то върху материал, който се учи втори-четвърти клас. Правописните правила се учат втори-четвърти клас. Аз съм в теста за държавен зрелостен изпит. Повтаря се, от много повторения в един няма. Продължава дискусията за въвеждането на религия, част по религия и добродетели. Какво е вашето отношение към това? Моето отношение се изразява най-напред в въпроса. Аз го бях написала 2-3 пъти в социалната мрежа и в коментари. Кой ще преподава тази учебна дисциплина? Не ми се иска да мисля, че свещениците ще влязат в час. Но все пак трябва по някакъв начин добродетелите да присъстват в възпитанието на децата. Ако добродетелите не се изграждат в семейството и не се започне от 7-я ден, няма как да се случи след това. Учителят има определени задачи в часа, ако приемем, че той се работи по задачите, да преподава учебно съдържание. Успоредно с това, с много други неща, възпитава, надявам се, и добродетели. Аз съм възпитавала и изграждала добродетели в моите възпитаници чрез респект. Винаги е имало респект. Между мен и ученика, между мен и студента. Тръгнем ли по барчетата с учениците и с студентите, респекта отива на заден план. А всъщност респекта не отива ли на заден план именно пак заради семейството, защото аз лично наблюдавам, тъй като дъщеря ми е в такава възраст, че не са малко семействата, които всъщност те не демонстрират уважение към учителя, говоря за родителите. Как да очакваме детето да има уважение към учителя? Аз смятам, че нещата трябва да тръгнат от подготовката на учителя. Учителя ще прецени кога, как с кого ще възпитава добродетели в учениците си, а не с специални учебни часове, в които не съм гледала програмата, не знам дали има програма. Подготовката на учителя е толкова съкратена, толкова сбита, че даже и да иска ръководителя на университетската структура, няма как да го направи. Аз, например, не мога да се представя какво значи 15 часа упражнение по морфология. Това не е учебен план, това не е подготовка. И така нататък. Има проблеми с подготовката на учителя. И тя ще рекошира и ще. Това не е учебен план, това не е подготовка. И така нататък.
има проблеми с подготовката на учителя. Оттам тръгва. И тя ще рекушира и ще отиде върху семейството, родителски срещи и така нататък, и така нататък. А има ли според вас слабости в мотивацията на днешните учители? Много, много труден въпрос и ако отговоря това, което мисля, ще си навлека негативи. Аз не съм убедена, че си отива по мотивация. Отива се, да кажем, повишиха учителските заплати и последва един прилив на учители, които искат да работят като учители. Отпаднаха семестриалните такси и се промени броя на кандидатстващите за педагогическите специалности, но това няма да реши проблема. Аз съм от поколението работила в учителски институт, когато в град Силистра за изпита по български език не можехме да намерим помещение в града, където да проведем кандидатството студентския изпит. За специалността българска история местата бяха 25, имахме подадени молби за 26 носители на златни значки. Може да си представите какъв беше интересът към професията. И колко висока е била летвата? И колко висока беше летвата. Аз съм обучавала студенти години наред. А какво най-много ви натъжава в действителността в училище, такава каквато е в момента? Резултатите. Резултатите определено казвам. Санирахме учебните сгради. Направихме кабинетите, боядисахме всичко и така нататък. Но учениците не могат да четат и да пишат. Келфа от санирането, келфа от красивите сгради. Учениците не могат да четат и да пишат. Да завършим този разговор с нещо позитивно. Виждате ли светлина в тунела? Светлината в тунела трудно се вижда. Докато говорим предимно за проекти, светлината скоро няма да дойде. Парите няма да решат проблемите в образованието. За мен учебният труд е труд. И докато не стане труд, с занимавки не става. Много ви благодаря. Благодарим. Да, и аз благодаря за поканата и благодаря за чудесна. Поздравления за чудесната инициатива. Илияна Горанова, дългогодишен директор на Педагогически институт в Силистра, а ние продължаваме след малко. Чуй лятото по Хоризонт. И продължаваме с Чуй лятото. Излъчваме от брега на Дунава. В Силистра сме заедно с Незабравка Кирова. Все още сме на брега на Дунава, но сме на борда на соларен катамаран и ще отплаваме. Всеки момент очакваме началото на това плаване. И сега да ви представим следващият ни гост. Ще си говорим за това, че пътят към зрелостта минава и през волана. Но колко сигурен е този път? С нас е Боян Димов, автоинструктор, който познава добре реалностите на пътя. От декември месец влязоха в сила нови правила за шофьорските курсове и изпити. Според тях всеки кандидат шофьор има право да се яви на теоретичен и практически изпит само 4 пъти за половин година и при неуспех следва нов курс. Нали така? Точно така. Доколкото знам от бранша и ваши колеги, не сте сигурни, че това ще направи обучението по-качествено. Вие самия имате предложение за проверка на знанията и на опитните шофьори. Първо благодаря за поканата и добър ден на вашите слушатели. Да, една от моите идеи е точно такава, както ние инструкторите сме проверявани на всеки 5 години, така е хубаво и шофьорите да бъдат по същия начин проверявани за техните знания, понеже законът за движение по пътищата е, поне според мен, един от най-променените закони в нашата държава и е хубаво да си опресняваме знанията на определен период от време. Тоест на 5 години да минаваме през теоретичен изпит. Точно така. Моята идея е следната. Аз не веднъж съм споделял и с Незабравка. Да се минава теоретичен изпит на всеки 5 години. Да се минава всъщност лекции и теоретичен изпит. Ако не бъде взет този теоретичен изпит, пълен курс на обучение на шофьорите.
Вашето впечатление е, че всъщност опитни шофьори, дългогодишни водачи на моторни превозни средства, вече ги поема рутината на пътя и пропускат много от наученото, го забравят. Точно така. Аз съм правил експеримент с една фокус група, които са били шофьори от дълги години, като им дадох листовките, които да решат. Оказа се, че нито един от тях не може да вземе изпита по теория само. Само вие? Да не говорим за практика. Да, само аз, защото го преподавам това. Така е, с течение на времето се позабравят нещата, особено ако не си активен шофьор и не практикуваш ежедневно. Какво според вас е най-слабото звено в сегашната система за обучение? Може би малкото часове, които се дават по практика. Един професионалист, да стане професионалист, независимо в коя една област на нашето общество, трябва повторяемост на действията. Германците не случайно са казали, че професионалист се става, като направиш едно нещо 4000 пъти, а не правиш 4000 неща по един път. Така че това е едно от основните неща. Тези промени, които дойдоха декември месец, да, те от една страна са добре дошли, защото ще намалят административната тежест, т.е. бумащината ще намалее, но от друга страна не е доизмислено как да стане точно. Но пък може би ще има някакво подобрение, но все още времето ще го покаже. Така че промените, които трябваше да направят, може би трябваше да се увеличат часовете по практика. Да припомним какъв е броят на часовете в момента и според вас колко трябва да станат? В момента са 31, които са недостатъчни един шофьор. Ние ги вземаме тези деца, така да го кажем, те не са само деца, ги вземаме от нулата. Всички знаем лафа, че само в България, като се почнеш курсата, питат ти карал ли си. Това наистина е така, защото нашата народопсихология, всеки иска да научи детето си да е по-добро, да му предаде някакви знания, предварително бащините на синовете си и на дъщерите си. Така че малко или много го правим това нещо, даваме им предварително да карат, като бащи. Но това не е правилно, защото навиците, които те си изграждат, после ние трудно ги изкореняваме. Така че ние като ги вземем от нулата, те за първи път се качват в автомобил, първо много по-лесно им създаваме тези навици, които трябва да бъдат добри навици при шофирането, защото това е много важно. И второ, не стига времето да им покажем абсолютно всичко. Защото на пътя, всеки ден ние се срещаме една с една ситуация, няма еднакво. Милиони различни ситуации, в които в тия 31 часа най-вероятно ще пропуснем да им покажем. Да, учим ги на основните неща, но това не е най-важното след това. Според мен също трябва да има и последващо обучение, когато вече са шофьори, да могат да се научат в реални ситуации как да действат. А има ли значение тези часове дали са концентрирани в един кратък период от време или трябва да бъдат по-разпръснати, т.е. по-продължително като месеци? Моята практика е следната. От практиката, ако изхождаме, от моята практика, че когато има по-продължително обучение, един човек, който за първи път настъпва в тази материя, му трябва повече време да осъзнае някои неща, това, което ние се опитваме да го научим. И ако има, примерно, сега те са 31 часа, като всеки един курсист може да взема 2 часа максимум на ден. За едно каране 2 часа. Те са по 50 минути часовете. Ако той взема 2 часа, ще свършим за колко? За 15 дни. Но моята практика показва, че втория час вече един човек, който няма рутината, няма опита, се измаря. И възприемането след първия час става вече много по-трудно. И един вид втория час, поне за мен, моята практика го е показала това, е изгубен час. Затова предпочитам да увелича времетраенето, за да може дори всеки ден по един час или през ден час, но да може знанията, които ние им предаваме, да се оталожат. И всички тези промени, които непрекъснато четем, промени в закона за движение по пътища, промени в обучението, всъщност не тези промени ще направят младите шофьори добри шофьори.
Те промените, които настъпиха, бяха в наредба 37 и 38 за обучението. Тоест, премахнахме всички хартиени картони, които имахме, и дневници, и всичко стана на електронен носител, така да го кажем. То не кореспондира с прякото обучение. Всъщност там трябва да се наблегне. Мисълта на законодателния орган е била да се изсветли частта в обучението. Нали? Как се провежда? Да, защото сега те смятат, че някои колеги не дават всички часове, не успяват да научат правилно курсистите и заради това има толкова много катастрофи по пътищата. Не, това не е така. Причината за тези катастрофи според вас къде е? Това е много дълбока тема и няма да не стигне времето на вашето предаване, за да е така, но поне отгоре да кажем. Първото, което е, нашата пътна мрежа в страната не е пригодена за толкова много автомобили, които има в момента. Дори в един град като Силистра, пътищата от първия кмет на град Силистра, знам, лека му пръст, че нашия град, самите улици в града не са проектирани за такъв поток от автомобили. Сега всяко едно семейство има минимум 2 автомобила, до 3. На времето автомобилите са били през семейство или през 3-4 семейства един автомобил. Не се усещате какъв поток от автомобили е това всеки ден. Също така и изнервеността на шофьорите. Нашето време не направи много изнервени, много първични и това пречи също, когато се качим да шофираме, това много пречи за правилното и адекватно вземане на решения, когато шофираме. Както и когато живееш в малък град, навика те кара да забравяш основни правила, като даване на мигач, и шегата е, че в Силистра мигачи не се дават, защото всеки знае къде отива другия и каква му е посоката на движение. Да, точно така. Да завършим с едно послание от ваша страна към шофьорите у нас. Бъдете толерантни на пътя. На това учим и посоката на движение. Да, точно така. Да завършим с едно послание от ваша страна към шофьорите у нас. Бъдете толерантни на пътя. На това учим и децата, и курсистите, които започват при нас. Толерантността на пътя е най-важна. Това, че ще спестиш 10 секунди или 1 минута от това да не дадеш предимство или да си искаш предимството, няма да ти помогне в дадена ситуация и просто бъдете толерантни. Много ви благодаря. Боян Димов, автоинструктор от брега на Дунава в Силистра. И аз благодаря. Не сме на брега вече. О, да. Вече сме в Дунава. Вече сме в средата на реката. Чуй лятото с Хоризонт. В разгара на лятото най-малката община в Силистренска област Алфатар събира местни хора и гости на празник, наречен Ден на градинаря. Характерни за региона гожби отрупват масите насред поляните в село Цар Асен. 10-то издание на празника се проведе този петък. Сега ще се пренесем и в атмосферата. Село Василевски живея. 5-та година идваме вече подред. Много добра организация, много интересно. Виждаме са много хора, които през останалото време няма къде да са видими. Идеи за различни храни, рецепти, танци. Не толкова за храната, колкото за душата, да се срещнеш с някой, да поговориш, да му се усмихнеш, той да се зарадва. От и по-хубаво няма. Празник Ден на градинаря в село Цар Асен е 10-то юбилейно издание тази година отбелязваме. Това е нашия начин да покажем плодородието на Добруджа. Всичко това, което виждате по масите, е изработено от сръчните ръце на баба. Плодовете и зеленчуците са от градините на местните хора. Хубавото е, че всичко, което е изработено по масите, наистина е домашно приготвено и е характерното ястие за съответното населено място от община Алфатар. Леля Йонка от село Василевски и десетки други участници от селата в община Алфатар споделиха характерни за региона ястия и напитки и се повеселиха в центъра на село Цар Асен. Кметът на общината, доктор Янка Господинова, разказа, че времето за провеждане на празника не е случайно избрано. Точно това е момента, в който в градината можеш да видиш и пипер, и домат, и лютата чушка, тиквите, гроздето. Абсолютно
Абсолютно всички характерни за Добруджа плодове и зеленчуци. Виждате и огромни дини, и пъпеши. Това е момента да покажем колко разнообразие има и в природата и колко работливи и сръчни са местните хора. Например, ние днеска донесахме хайвер, разбит домашен. Всеки, кой каквото е видял в дома си, го направил. Хубави вина правят, хубави лозяи има. Като цяло хората са много работни. Традиционните за Цар Асен гозби са предимно печива и десерти. Едни много симпатични питки пълни с лук. Същите такива могат да бъдат напълнени с кайма. Традиционната погача. Изключително богато разнообразие на масата на домакините виждаме по отношение на десертите. Кекс, домашно приготвена бисквитена торта, точена торта, пандишпанова торта. Нашите дами от село Цар Асен, домакините са се постарали наистина много. Янка Господинова е горда с това, че община Алфатар поставя начало на традиция, която обединява хора от различни етноси – български, ромски и турски. Мога да кажа, че съседни общини, които са доста по-големи от нас, така много тактично си откраднаха нашата идея и от 2 години насам отбелязват също подобен на нашия празник, но интересното е, че само всъщност името е леко променено, но тематиката е абсолютно същата и аз много се радвам от факта, че най-малката община задава такава идея и дневния ред. А Леля Йонка ни изпраща с разхлаждаща рецепта за домашна лимонада. На 10 литра вода, 8 лимона, 1 лимон тузо, мащерка, маточина и мента. Билките ли са тайната? Да. Аромата не се вари, 24 часа престоява. Добре е с мед, един буркан мед, вместо захар. И това нещо се разбива, престоява 24 часа, после се прицежда и се пие в лед идеално. От село Цар Асен, Елена Бейкова и Незабравка Кирова. Чуй лятото с Хоризонт. Чуй лятото. Продължаваме от катамарана. По Дунава се носим в момента край брега на Силистра и продължаваме с една интересна среща. Тя е опитен журналист с ухо за истинските човешки истории. Автор е на дисертация, посветена на фалшивите новини и политическото и икономическото влияние върху качеството на информацията. С нас на палубата е Мариана Тодорова, която се завръща в малкия град, родната Силистра. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Трябва да призная, че единствено нямам опит в радио, пък и радио по вода за първ път ми се случва. Благодаря за поканата, много интересно като усещане и като събитие. Ние също благодарим. Да започнем от там. Защо решихте да се върнете в Силистра? Живяла сте дълги години в София. Да, всъщност върнах се в Силистра покрай влошеното здравословно състояние на родителите ми. Просто те имат нужда вече от мен. И се наложи след около 30 години в големия шумен град с много предизвикателства да се върна в малкия град. Признавам, че така бях озряла за тази идея, защото все пак столицата е един хубав град за млади хора, които тепърва търсят реализация, търсят по-добро образование, търсят по-добро здравеопазване, въобще е всичко по-добро, което може да им даде големия град. Малкият град си има предизвикателства, но има и полезни, такива приятни, въобще е всичко по-добро, което може да им даде големия град. Малкият град си има предизвикателства, но има и полезни, такива приятни черти. Примерно в малкия град стресът е много по-малък, за разлика от големия град. Но пък, разбира се, има и леки недостатъци, като, например, аз с изненада открих, че тук здравеопазването не е на много високо ниво. Определено има какво да се поработи. И общо приетото правило е, че население има там, където има добро образование и добро здравеопазване. Мисля, че нивото на образование все още е доста добро в Силистра. Трябва да се поработи малко към здравеопазване. За мен така беше шок да разбера, че хората, когато имат здравословен проблем, предпочитат да отидат в Русе или в Варна. Дори ходят в Тутракан, което за мен е нищо лошо, не искам да кажа, напротив, даже съм впечатлена от развитието на този град, но да избереш да отидеш на лекар в по-малкия град или да родиш в по-малкия град, при условие, че все пак това е областен център Силистра,
ми се стори малко изненадващо. Така че определено тук трябва да се работи по повод здравното обслужване на населението. Ако говорим за журналистика, идвате от големия град, където журналистиката е една и на едно ниво. Наблюденията ви, макар и за краткото време, което вече сте в Силистра, наблюденията ви върху журналистиката тук? Сега, няма много големи разлики между журналистиката в големия град и журналистиката в малкия град. За съжаление, най-общо мога да обобщя журналистиката като Каца Смет и Лъжица Катран. Тоест и в столицата има медии, които си позволяват да не проверяват информацията, да тиражират информацията по определен начин, така че тя да е атрактивна за населението. Това, разбира се прави повече от сайтовете, тъй като там те се борят за потребители, които да влизат в новините и да четат с много подвеждащи заглавия. Тук в Силистра с изненада открих, че също има сайтове, които залагат на атрактивността. Например, първите дни, в които се върнах, прочетох новина за мъртва риба на река Дунав. И новината беше представена като вау, нали, какво се случва с рибата в Дунав, защо, нали, тя изплува мъртва по брега, трябва веднага да се вземат мерки, да се провери и така нататък. Аз така чисто журналистически реших да сляза, да проверя какви са тия 3 риби, които са снимани на река Дуна. Показа се всъщност така нелепа история. Предишния ден са ловили рибари риба с мрежи и в мрежите са останали тези 3 риби и са престояли примерно 24 часа. Те стават негодни за консумация от хората и рибарите просто са ги изхвърлили на брега, за да могат птиците, които плуват тук по река Дунав, да могат, нали, да изконсумират тази риба. Така че няма нищо вау в тази новина, но ето тя е представена по начин, по който да се влезе в тази новина, да се прочете и съответния сайт да генерира по-голямо потребление. Което това не е характерно за всички журналисти. Има журналисти, които проверяват информацията, искат гледни точки, поне в 2 източника, за да са сигурни, че тази информация е качествена. Така че не виждам аз лично особено голяма разлика между журналистиката в София, която се прави на национално ниво, и журналистиката на местно ниво. Друг е въпросът, тук само искам да отворя една скоба, че като цяло, идвайки вече тук, виждам колко малко засегната е с събитията, които се случват в провинцията. Всички столични медии, национални медии, всъщност, които се правят в столицата, те обръщат внимание какво се е случило там. Например, ние от новините можем да се информираме за каква катастрофа е станала на булевард Мадрид, например, че кола се е блъснала в трамвай или нещо от този род. Но не знаем какво се случва в провинцията и аз тук откривам изключително интересни събития, за които не съм подозирала. Живеейки в София, аз не съм подозирала колко богата културна, образователна, такава социална програма има този град. И съм изключително впечатлена от това, което се случва в този град. Това е, може би, ролята на регионалните медии да дават информация за тези регионални събития, които пък не засягат хората в столицата. Именно, да. И смятам, че, нали, все пак, ето това е предаване, например, е един много добър пример за това какво трябва да се направи. В смисъл, много е хубаво това, че лятото изнасяте тези студия извън столицата и давате така платформа за изява на хора, които живеят в провинцията, за да разкажат техния опит, техните виждания за нещата и техните преживявания. Защото интересни истории има в цялата страна. Но ако останем в темата за фалшивите новини, оказва се, че те не са измислени днес, много по-отдавна. Да, точно така. Докато пишех дисертационния си труд, тръгнах да търся кога е началото на фалшивите новини, кога те се появяват. И се оказва, че всъщност фалшиви новини е имало включително в Древен Рим. Императорите, за да управляват населението, са използвали фалшиви новини. Тогава те са се разгласявали с глашатаи или са слагали обяви на площада, но те са имали за цел да манипулират общественото мнение по един определен начин, за да възприемат техните идеи. По-късно, разбира се, има, например, наскоро попаднах и на една такава история, как е създадена Ватикана. Папа, мисля, че в
може би 1300 около 1000-та година или 1300 година беше, не си спомням точно годината, да не подведа слушателите. Но решава, че той ще засили ролята на католицизма над православието, ако има обособена територия. И тогава ползва един фалшив документ, с който убеждава тогавашния император, че определен участък от земя е завещан на бъдещото папство. И той така създава институцията папа и създава тази град-държава, която е част от Рим в момента, Ватикана. Ето, че дори католицизма и въобще християнството използва в известен смисъл фалшификации и манипулации, за да постигне определени цели. Всички си спомнят, българите като цяло си спомнят предаването Куко от 1990 година, когато създаде така паника, че има авария в атомната централа Козлодуй. И тук искам само да обясня, че това всъщност е заимствано от радио CBS в прайм тайма на това предаване на 30 октомври 1938 година се излъчва една радиопиеса, която е на дело на трупата на театър Меркюри. В нея се разказва как има извънземно нашествие. Включват се очевидци, които казват как е паднало кълбо горящо, от него излизат някакви странни същества с насочени оръжия, как те са загубили добитъка си. И цялото това нещо се нагнетява с такива очевидци, които разказват за въпросното събитие. Оказва се по-късно, че това предаване е гледано от около 6 милиона души. 2 милиона и половина от тях получават панически атаки и наистина те вярват, че има извънземно нашествие. Същия ефект беше и тогавашните редактори на предаването Куко са използвали модела на тази радиопиеса, за да направят това телевизионно предаване, което наистина нагнети това напрежение. Този извод, до който стигнах, е, че в крайна сметка абсолютно всички са използвали този метод за манипулация, понякога на шега, за да проверят какви са нагласите на населението, друг път за да прокарат някакви свои интереси в дадена политическа или икономическа сфера. Така че това не е някакъв феномен на нашето време. Хубаво е обаче наистина да се бориме срещу него и за да има устой демокрацията ни, трябва да се наблегне на самото образование в училище за борба с фалшивите новини. Такъв е опита в Финландия, например. Там след като 3 години обсъждат как да се преборят с фалшивите новини, стигат до изработването на един наръчник, който е насочен към образователната им система, т.е. към децата. Възпитават ги в така нареченото аналитично мислене. Т.е. когато те чуят някаква информация, да не я пречупват пред собствените си разбирания. И тук ще дам пример. Примерно, ако аз вярвам, че Земята е плоска, както тук последните години има така едно разделение дори в социалните мрежи, включително, че имало такива хора, които вярвали, че Земята е плоска и такива, че Земята е кръгла. Значи, ако аз вярвам, че Земята е плоска, ако ми се предостави дадена информация, аз ще я пречупа през моето виждане за това, че Земята е плоска и ще кажа, да, ето Земята е плоска. Всъщност това, което се прави образователната система в Финландия, е да накара децата да се научат да мислят критично. Тоест, аз мога да вярвам, че Земята е плоска, но си казвам, чакай дай да помисля дали не е кръгла. Да излезеш от собствения си комфорт, от собственото си мислене, за да можеш да осмислиш новината, която ти се предостави. И така твърди се, че техният модел за борба с фалшивите новини към този момент е най-добър. Какво влияние виждате в съвременните медии и в кои видове медии според вас се усеща най-силно това влияние? Има разлика между държавни медии и частни медии. Частните медии, разбира се, се финансират от реклами.
бидейки финансирани от реклами, те са длъжни в известен смисъл да се съобразят с рекламодателите си. Когато се случи нещо с даден техен рекламодател, те са склонни да премълчат тази новина, ако тя е негативна за тях, или да я представят като не толкова шокираща или не толкова лоша, за да защитат интереса на своите рекламодатели. В този смисъл частните медии като цяло са малко по-уязвими от към влияние. Държавните медии, в които са БНР, БТА и БНТ, точно така, при тях, според мен, липсата на това икономическо влияние, тази зависимост от реклами, все още ги прави да са един стабилен стожер на журналистиката. Тоест, тук може да са малко директни в определени теми, да нямат такова съобразяване. Друг сега е въпросът, че в крайна сметка пък тези медии се финансират от държавата, така че тук също трябва да имаме едно, но въпреки това подчертавам, че наистина това са трите медии, на които аз най-много вярвам като информация. Тоест, ако излезе някаква информация в друга медия, аз винаги проверявам дали в някои от тези три национални медии я има, за да съм сигурна, че тя наистина е вярна. Добре, говорим за фалшивите новини, че са от дълбока древност и до днес. Манипулацията е факт, лъжливи заглавия. Но кое е онова, което не чуваме в новините? Това всъщност ще да кажа, че е сложен въпрос, но не е сложен въпрос. Според мен липсват добрите новини. Аз вечер, когато седна да гледам централна емисия новини, там винаги започват проблем с деца в социален дом, катастрофа еди къде си, пожар не знам си къде си, обир на инкасо автомобил. Тоест, това, което ми липсва, са добрите новини. Това го казват всички журналисти, но въпреки всичко, те продължават да липсват. Добрите практики и добрите новини, интересните новини някак си отсъстват, включително и регионалните новини. Това ми липсва. Всъщност читателя, зрителя иска също добрите новини, но когато излезе онова жълтото заглавие, страшното заглавие, той е първият, който отваря и чете новината и 15 минути по-късно казва, защо само черни новини? Точно така. И след още 15 минути той пак ще побърза и ще отвори първо това заглавие. Аз много дълго съм се питала, защо, примерно, новини за катастрофи много се четат. Особено в сайтовете, където мога да се проследи колко потребители са влязли в тази новина. Аз съм изумена от примерно за секунди стават примерно хиляди души влизат в тази новина. И винаги съм се чудила защо по дяволите тази новина буди чак такъв голям интерес. И после така отговора, който намерих за себе си и може би обяснението е, че всеки иска да види, тъй като ние сме много мобилни вече, всеки се придвижва от точка А до точка Б и може би всеки иска да види да не би случайно с негов близък, който е на път, да не се е случило нещо лошо. Това е разумното ми обяснение за това, защо всеки вклика в клик има тази новина. Сега за други новини, за убийства и за това, мисля, че това вече е свързано с психологията на българина. Той като че ли иска да прочете и да види, че има някой, който е по-зле от него. Някак си сме, не знам как точно сме устроени, но искаме да видим, че ето, да си докажем сами на себе си, че ето на някой му се е случило нещо по-лошо, отколкото на нас и че всъщност ние сме по-добре. Имаме нужда от този стожер или в смисъл база за сравнение. Не можем да оцениме собственото си благополучие без да видим, че някой друг е по-зле от нас. Така спестяваме от психотерапевти. Точно така, да. Българина смята се още, че е много лошо да отидеш на психотерапевт, без да видим, че някой друг е по-зле от нас. Така спестяваме от психотерапевти. Точно така, да. Българина смята се още, че е много лошо да отидеш на психотерапевт, а това всъщност е една доста добра практика, за да можеш, защото няма човек, който да не минава в живота си през някакви травми, през някакви лични събития. На всеки му се случва да почине близък човек, например. И тези неща, или да се раздели с човек, който обича, тези неща се обработват
единствено и само с говорене, и психотерапевтите всъщност са една много добра опция. Ние все още караме да разкажа на приятел и да видя, че някой е по-зле от мен, т.е. четейки по-лошите новини. На финала на нашия разговор, как ще продължи професионалния ви път в родния ви град? Тъй като моята дисертация все пак е свързана с бизнес-административните и обществените комуникации, т.е. така наречения пиар за по-кратко, като цяло мисля да се занимавам с пиар. Не защото не харесвам журналистиката, напротив, харесвам я, но става се по-трудно според мен на съвременните журналисти да устояват едни ценности. Тоест вече има много ограничения и като показвам ограничения, имам предвид и автоцензурата, която включително и аз също съм страдала. Много често съм се питала дали е добре това да го кажа или да го напиша. И това ме кара, нали, да имам известни притеснения за тази професия. Но да, и с журналистика бих се занимавала, и с комуникации бих се занимавала. В интерес на истината, аз имах и едно желание да се върна към предишната си професия, преди да се развият моят път професионален в журналистиката. Аз бях операционна сестра и смятам, че това да помогаш на хората действително пряко, да спасиш техния живот, е наистина невероятна ценност. И много се колебаях между това дали да продължа с журналистика и комуникации или да се върна към работата в болницата. Така че съм на един кръстопът, който все още стоя и не съм взела окончателно решение. Желаем ви успех. Мариана Тодорова, гост в Чуй лятото. Благодаря. Чуй лятото с Хоризонт. Любов към българския фолклор събира туристи от 3 континента в културна обиколка у нас. Чужденци от Съединените американски щати, Канада и Австралия посещават Силистренския край, привлечени от магията на българската традиция. Една от спирките им е село Професор Ширково. Как ги посрещнаха там във вчерашния ден, разказваме в следващия репортаж. Група чуждестранни туристи от Съединените американски щати, Канада и Австралия се потопиха в автентичната атмосфера на силистренското село Професор Ширково. Посещението им е част от обиколка, чиято цел е опознаване на българския и балканския фолклор, не само чрез танца, но и чрез живия контакт с местните общности, разказа Нина Каварджикова, която е хореограф, живяла в Америка, а днес работи в Холандия, където води курсове по народни танци, както за сънародници, така и за чужденци. Това са туристи, които са дошли на екскурзия с културна цел. Като казваме любители на балкански фолклор, това означава, че всеки по родните си места изучава ритми, танци, традиции на съответна, да речем, балканска държава. Те ги практикуват, те играят в клубове, като подобни на нашите българските, с такава цел развлечение, и някой им преподава и те играят примерно един път седмично хората, както ние ги играем в нашите. За първи път ли идват в България? Някои от тях за пръв път, но почти половината са идвали преди в други райони на България. И като цяло нашия фолклор ни им е непознат? Не им е непознат, те танцуват от много години. В Ширково американските гости бяха посрещнати в читалище Просвета 1907 с хляб и сол, както повелява традицията. В празничната програма участваха детска и възрастна фолклорна група от селото. Звучаха песни, играха се хора, истински празник на духа. Ето какво сподели председателят на читалището Тодорка Славова. Тази група от известно време иска да посети Силистренския край. Избрали са си Ширко, защото фолклора на Ширково е един от автентичните и много добри фолклори. Нашето читалище Просвета 1907 съгласиха се да ги посрещат, които ще им покажем нашия истински фолклор. Децата ще попеят наши песни с индивидуално изпълнение, големите ще изиграят нашите и ширковски традиционни хора. В неделя те отново ще са в село. Какво тогава ще се случи? В неделя, като дойдат, искат да посетят традиционни ширковски къщи от стария модел, които са с кьощовите. Постибрили сме им 2 такива къщи и искат да видят голям масив, който ще бъде обикновен, независимо, че тази година няма плодове, но масива си стои, дърветата са там, те ще ги видят какво
Госпожа. Децата от фолклорната група и Ширковче вече 5-та година покоряват сцени по събори и очароваха гостите. Групата се води от Янка Йосифова. Силното желание децата да пеят в нашето родно село, откъдето съм аз. Искам да се развива художествената самодейност. Деца има, млади хора има. Да се изявяват и да се прочуваме и ние, както всички останали читалища. Впечатленията от това пътуване със сигурност ще оставят трайна следа в съзнанието на чуждестранните гости. За интереса към фолклора сподели Кати Молък, която за втори път е в нашата страна. The music pulled me in. Once I heard the music and the timing was different and in the vocals, the dissonance or the melody and the drone in a song. We have lots. Значи ритъма, размерите и в песните дисонанса и когато има бордон, отгоре има тя се занимава с публикации на събития, свързани с балканския фолклор в една от националните асоциации по фолклора и пише статии. Започна през 1970 с български фолклор в Принстън университета Принстън. Групата към университета Принстън е поканила преподавателя Ив Моро да им преподава български танци. Музика, традиция и топло посрещане. Село Професор Ширково показа, че фолклорът ни не само съхранява миналото, но и вдъхновява хора от целия свят да го носят в сърцето си. От Силистра, Незабравка Кирова. Чуй лятото по Хоризонт. Когато спусне се мъгла, ден, в който няма светлина, ти знай, че има някой. Поспри мен, послушай ти. Помни какво ти казвам аз.
Отново сме на вълните на Хоризонт с предаването "Чуй лятото", което излъчва от вече брега на река Дунав, катамарана пристана, тъй като батериите се поизтощиха, но ние сме тук, заредени с още сили и енергия. Следващия разговор е под знаменателя историята, която мълчи. Понякога реката разказва и онова, което учебниците забравят. С нас е историкът Вера Милева, която е уредник в Регионалния исторически музей в Силистра, за да си припомним факти за Южна Добруджа, румънската окупация, паметта, която не иска да потъне. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите слушатели. В момента да кажем и на нашите слушатели, че имаме и фон, озвучение от румънския бряг, там тече Копон. Но ние ще поговорим за малко по-сериозни неща, тъй като сме в навечерието на 85 години от връщането на Южна Добруджа в пределите на България. 40 година се случва това. Кое е най-болезненото място в паметта на Южна Добруджа? Безспорно най-болезненото място, според моето скромно мнение, е събитията по време на самата окупация през 1913 година, последвалите събития след битката при Тутракан през 1916. Има едно огромно отвличане на цивилно население с хиляди, да не кажа и десетки хиляди добруджанци от отстъпващите румънски войски, които биват завлечени в лагери в Молдова, където огромна част от тях се прощават с живота си. Но това са травмите на войната. Извинявайте. За отбелязване тази година, че 85 години от Крайовския договор бележат едно събитие, което е от с национално значение. Винаги то остава малко на заден фон като пред събития, като освобождението, като съединението, като автономията през независимостта през 1908 година, но трябва да отбележим, че връщането на Южна Добруджа към България е наистина национално събитие, което до ден днешен, дори и през годините на Втората световна война, то е неотменимо, тъй като договорът е изключен в мирно време и дори след като България е призната за победена страна след Втората световна война, никой не си помисля да отменя този договор и по този начин Добруджа остава окончателно в рамките на България. Събитие регионално с национално значение, но всъщност не сме ли длъжници на поколението след нас, дори на самите себе си, като възраст говоря, за това, че ние не знаем за какво се е случвало тук по време на румънската окупация. Нашите родители, баби и дядовци как са живели и всъщност колко тежко е било тогава за тях и как ние трябва да го оценим това. Длъжници сме, безспорно, длъжници сме. Въпреки че има много редици изследвания по добруджанския въпрос, то остава малко в страни от обществения фокус. Живота на българите, които са останали в Добруджа, след като Румъния окупира през 1913 година, е тежък. В смисъл, румънската окупация през 1913 година ликвидира с един замах трите стълба, на които се гради българското възраждане. Това е независимата политическата свобода, църковната независимост и просветата, образованието. През юни 1913 година, когато тук настъпват румънските войски, е първия акт, който новите румънски административни власти предприемат. Това е да забранят всички български училища и да забранят да се служи на български в църквите. Това е много тежък удар, защото в военните години, когато хиляди и хиляди мъже са далеч от домовете си, когато загиват по фронтовете на далечни разстояния. В военните години, когато хиляди и хиляди мъже са далеч от домовете си, когато загиват по фронтовете на далечни разстояния от дома, църквата е тази, която допринася за утехата на роднините им, които са останали по родните места.
при невъзможност хората да бъдат погребани тук. Вие знаете, че те най-често са погребани по местата, на които са загинали. Свещениците тук в Добруджа, и не само в Добруджа, в цяла България, но специално за Добруджа говорим, те са тези, които правят попелата на мъртвите. Те са тези, които помагат на роднините да се простят със своите покойници. Това е много тежък удар. И всъщност след тези първи години на окупацията следва едно временно освобождение на Силистра, след като румънските войски се оттеглят след битката при Тутъркан 1916 година, докато се стигне до 1918-1919 година окончателно, когато тук по силата на Ньойския договор отново се установява румънска административна власт. Следващия удар по българското население е така наречения закон за Нова Добруджа, който румънците приемат, с който от всички български стопани, притежатели на земеделска земя, се отнема по 1/3 от земята им в полза на румънската държава. Много неприятно е положението, когато започват тук да пристигат колонисти от, според плановете на румънската власт, да колонизира Добруджа. Тези колонисти са коцовласи от Македония, от Битолско, много малко от Гърция. Тази 1/3 отнета от българските стопани се дава на румънски колонисти, които в същото време не обработват земята и я дават под наем на същите български стопани, от които те са я отнели. Те я работят и плащат наем много тежко за собствената си земя, с много тежко данъчно бреме. Но въпреки всичко, не можем да говорим само в черни краски. Тук, за разлика от другите отнети български покрайнини, движението, което се създава Вътрешна добруджанска революционна организация, ВДРО, която дързае за връщането на Добруджа към България, предприема една политика и постоянно убеждава местното население, въпреки всички тези неща, които изброих, тежкия живот, незгодите, да не емигрира в България. И всъщност добруджанската емиграция в България е най-малобройна. Постоянно ги убеждават да стоят по родните си места, за да не се обезбългари района, както се случва в западните покрайнини, както се случва около гръцката граница над Солун на българските, в Тракия земите. На фона на всичките тези незгоди, българите все пак остават тук по родните си места и това много допринася, когато 40-та година се изключва Крайовския договор и влизат българските войски, те заварват едно почти изцяло чисто българско население, което е запазило духа си, запазило е традициите си. Успяват с неимоверни усилия да открият дори частни български училища, въпреки забраната за преподаване на български. Те се регистрират по закона за частното образование. Успяват да открият български начални училища, успяват да открият дори българска частна гимназия, успяват да издействат назначаването на свещеници българи, които не са имали пълната свобода да служат на български, но те през главата на румънските власти са си правили служения на български определено, понасяли са незгоди заради това, но в идеята на запазването на българското са понасяли някакви наказания. Да стигнем до датата 1 октомври, която всъщност е истинската дата историческа за Силистра конкретно, когато влизат тук български войски. Какво се е случило тогава на този ден? Какво е било в Силистра? Какво разказва историята и архивите? И всъщност имаме ли архиви запазени? Архиви имаме от след 1 октомври нататък. От 1913 година до 1940 година нямаме архиви запазени, тъй като при отстъпването на военните и административни власти архивите на тогавашния така наречен окръг Дуростор румънски са изнесени и в момента се съхраняват в депо в
Една част в Констанца, една част в Букурещ. Ние получихме достъп до тях, знаем какво съдържат описите на документите, наистина огромен архив. Просто е въпрос на време да се преснимат тези документи благодарение на европейското общо законодателство по отношение на архивните документи. Имаме такъв достъп, но както казах, архива е огромен, има нужда от техническо време да си ги преснимаме, защото ние няма да можем да си ги върнем. И да кажем за тържествата на 1 октомври? На 1 октомври влиза официалната българска войска с парад по улиците на Силистра. Но на предния ден тук влизат българските административни власти, начело с първият тогава назначен кмет на Силистра, инженер Петър Иванчев, които поемат административно управлението от румънските власти, за да могат те в рамките на един ден да организират посрещането на войските. Силистра е последният град, в който влизат българските войски. И тук всъщност се получава съсредоточение на два лъча войска. Едните, които влизат от пътя от Добрич, и другите, които влизат по Русенския път през Тутракан. Тук, ако мога да кажа така, е кулминацията на тържествата, защото последният освободен град и се срещат двата лъча на войските. Има огромна арка, която е опъната дори на сегашния площад Свобода, под нея минават арките. Така наречения блокхаус, който е в центъра на Силистра, тогава горе-долу сравнително новопостроена сграда. И целият е обкичен с цветя и всички собственици на жилища там са си провесили килимите, за да е шарено, да е красиво, да е приятно. Има голям парад и на българското, силистренското гражданство. Хор седянка в алфатарски носи и дефилира. Ученици дефилират неизказана радост. Неизказана радост благодарение, пак казвам, на 27-годишните усилия на Вътрешната добруджанска революционна организация да запази духа на българщината тук. И сега от миналото ще се пренесем в настоящето. От другата страна на Дунава ще ви срещнем с Виорел Гица от румънския град Калараш, който работи по трансгранични проекти с български фирми и организации. Завършил е социология в Софийския университет през 90-те години на миналия век и обожава да посещава България. Разговаряхме с Виорел Гица на негова територия. Чуйте сега. Сега в условията, в които се намират България и Румъния, нали, двете влязоха в Европейския съюз, сега България в еврозона. Казвахме, че румънците са изпреварили България. Така ли е наистина? Говорим за стандарт. Според мен не. И двете държави са еднакви. Само езика не различава. Като навици, като нрави. Ние сме еднакви. Понякога ние казваме, че от политическа гледна точка в България и по-добре, те са по-демократи, отколкото нас. В България чувам еднакво за Румъния. Понякога се казва, че ние сме малко нагоре с икономиката и България надолу. След това виждам, че става обратно. Например, при мен идват фирми от България, които искат да се регистрира в Румъния, защото не са доволни от данъчната система в България. Румънски фирми идват при мен да ги помагам да си регистрират фирми в България, защото не са доволни за данъчната система в Румъния. Така че ако правя една компарация, не виждам голяма разлика. Разбира се, в туризма, например, България е по-напред от нас. А за какво най-често ходят румънците в България? Конкретно от Калараш идват в Силистра. За какво най-често идват? Ами в Силистра в момента най-често идват да си купуват цигари. Има други, които отиват само за разходка. Има други, които отиват с велосипеди. Аз видях доста хора, които пътуват. И разбира се, има и другите, които отиват по курорти, на почивка или пътуват до Гърция, до Турция. Но цигарите са по-евтини у нас, отколкото в Румъния. В момента да. Аз не пуша, но знам, че имам приятели, които отиват често да си купуват цигари.
Как изглежда живота в Кълъраш? Може ли да ни разкажете за самия град? Колко е голям? С какво се занимават хората тук? Ние сме някъде между две големи градове. Между Констанца и Букурещ. Кълъраш има около 60 хиляди жители. Мога да кажа, че от хората има къде да работят. Няма голяма безработица. Има няколко фирми, които работят доста добре. Има чужди инвестиции. Разбира се, има място за по-добро. Но в общи линии се живее нормално. В сравнение с градовете, които са в източната страна на Румъния и в южната страна, сме добре. А може ли да ни разкажете малко повече за здравната ви система? Достъпна ли е тя? Зависи. Сега има голяма реформа в здравната система. Има неща, които работят много добре. Например, има частни клиники, частни болници, които са много добре, много модерни. Има и държавни болници, които работят много добре, но има и други. Например, нашата болница, окръжна болница. В момента се прави една нова сграда, която сигурно ще бъде много модерна. В момента не е добре, но чакаме след 1-2 години да стане хубаво. За да отиде човек на лекар, какво трябва да направи? Много ли се чака? Не. Може да отива директно, ако има нещо спешно, отива директно на болницата, за спешни случаи отива директно. Ако иска нещо специално, например, може да се, да се запише час. Така. Например, аз ако отивам до личния лекар, се обаждам и отивам. Тя ми казва, отива и вечерта или утре, зависи от програмата. Има ли случаи, в които лекарства не можете да откриете тук и примерно идвате в Силистра да си вземете? Има и обратно. И обратно, да. Добре, вие чакате ли сега, т.е. при вас въвеждане на евро, кога се очаква? Не скоро. При вас не е скоро. Моето мнение е, че нашите не искат в момента. Държавата ли ще вземе решението за въвеждането на евро или хората ще кажат? Не, държавата, но мисля, че нашите не искат в момента да... Политиците не искат? Да, те от години казват, че някъде хоризонт 2335 година тогава искат, но още от годините казват това нещо. А мислите ли, че трябва да има допитване до хората, референдум за въвеждане на еврото? Не знам, но мисля, че всички искат да влиза на евро или... При нас не се говори много за да използваме евро или не. Тоест хората са отворени към приемането на евро? Отворени са, да, но не е тема, която се говори в момента при нас. Много малко се говори за това. Популярна е Румъния с това, че се бори с корупцията, докато ние в България нещо не може да се справим. Корупция има, няма как да няма. Има доста. Мисля, че по-малко от преди. Много по-малко. А още ли е полицейска държава Румъния? Хората се отнасят към полицията с уважение, респект и има страх от нея. Има респект и сега виждам, че има, например, млади полицаи, с които не мога да говоря, не можеш да говориш. Те спират на улицата, нямаш колан в колата, глоба веднага. Няма значение кой е шофьор, кой е министър или не. А какво най-много обичате от България? Имате ли любимо място, на което ходите? Има много места, където отивам. В последните години отивам всяка година и на Банско, и на Сани Бич. Приятелите ми харесват най-вече. Имам много приятели и много добре се чувствам с тях. Чуй лятото с Хоризонт. Когато жената е сцена, песен, акт, огън и мекота. С нас е Джайма, певица, цигуларка, актриса и вдъхновител на фестивала "Страхотна жена" във Ветрен. От 1 до 3 август женствеността ще се празнува с концерти, работилници, ритуали и музика. И ние видяхме откриването на този прекрасен фестивал. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че ме поканихте. Страхотно. И че съм интервюирана от 2 женки. Това е супер. Как всъщност се роди идеята за "Страхотна жена"? Ами с една катастрофа, която преживях от един мотор, който ме блусна в Кайро. И оттам ми излезе осъзнаването, че живота просто виси на един косъм и не е въпроса на здраве или на какво. Не знаеш просто къде ще си отидеш. И оттам започнах да рисувам, просто за да си успокоя, защото изживях един голям шок. И рисувайки тези женски фигури, се оказа в един момент, че те са много на бройки и просто исках нещо да направя, за да съм полезна, не да си го ставя само за мене.
и направих карти, които са с мотивиращи... Като карти таро с послание? Не точно таро, защото то не се гледа с тях. То е просто за... Но има послания. Има послания, мотивиращи послания вътре. Вие си направихте експериенса, нали? И оттам след това просто аз ги пробвах с мои приятелки. Много страхотно, да направим това. После станах, рисунките ги слагам върху дрехи, после върху чанти, водя жени в пустинята в Египет, защото аз живея в Кайро и там има една бяла и черна пустиня и просто направих опит пак с приятелки, да видим това, дето ми е в главата, дали ще е готино за тях. И там се запознахме с жени, които живеят в пустинята и сега моите чанти са един общ продукт от тяхното, не мога да ска национално, може би традиционно творчество, защото те правят такива помпони с естествена вълна и е много вълнуващо да ги срещнем вътре в пустинята, защото те примерно не искат въобще да ги снимаш, може да говориш за тях, но нито да им се казват имената. Въобще са много затворено комюнити. И така, и фестивала как дойде, защото с една моя приятелка, която е дервиш турнер, една от малкото жени, които се въртят в Египет, организираме вечери на жената, където точно под голямата пирамида има едно много страхотно място и там се събираме, правим работилнички, просто седим си, говорим, такива неща и тя каза, защо не направим нещо повече и стана идеята за фестивал. Но аз си казах фестивал в Кайро, окей, обаче аз не съм египтенка и къде, как не трябва да е във Ветрен и просто звъннах тук на две места и казаха давай и така стигнахме до фестивала просто. И е Ветрен, защото вашите корени са от тук. А сега, то ми е сборно място Ветрен. Аз съм родена в Тутракан, в Силистра съм учила до 7-ми клас, после в Русе в музикалното. И Ветрен преди много години сина ми беше астматик и купих къща там, за да може той да си изчисти астмата, което се случи. Но от тогава аз съм организирала много неща там. Когато живеех във Франция, моите студенти от Страсбург идваха тук и правихме Академия на изкуството, природа и изкуство. Но ковида ме спря и аз точно по време на ковида се преместих в Кайро, така че това е друго мероприятие, което искам да бъде ежегодно, за да може да стане като един момент на среща, да не е само българска, а да е международно също, защото много хора обичат такива натурални места. Току-що си говорихме, нали, че Ветрен е едно диво място, в което няма шиши, както му казвам, нали, няма никакви супер такива, виж ме кой съм, каква карам, как съм облечен или такова. Просто и аз исках този фестивал да бъде просто натурално, възможно най-автентично и вчера, може би, вие видяхте, нали, на откриването. Определено усетихме една много така неформална обстановка. Предлагам сега да чуем няколко фрагмента от откриването на фестивала в читалището на село Ветрен, където имахме удоволствието да присъстваме с незабравка. Гледахме седенка на жените ветренки, както ги наричате и вие, и поговорихме с Олга Жечева-Чурчич, която е създател на проекта Приказки на колелета и която този път ще разказва приказки от беседка на брега на Дунава. Нека да чуем. Създадохме от беседката, където обикновено се използва за готвене на рибена чорба и за други работи, предполагам. Опитах се, нали, доколкото можах, да създам едно такова пространство, в което публиката да може да влезе. Това става въпрос за много ограничен брой хора. Ще събере не повече от 20 на 25 възрастни деца. И там ще разказвам приказки. Какъв реквизит използвате за приказките? Най-различен. Понякога използвам кукли, понякога използвам предмети. По-важно е разказваческото изкуство. Тоест, това не е, аз не я чета приказката, това не е научен текст. Тя е просто, я разказвам така, както аз я интерпретирам, нали, както я разбирам.
и с задължително участие на публиката. И особено на родителите. Как участват те? По най-различен начин. Понякога изиграват някои от ролите, например, на лошия вълк. Понякога ми помагат в строенето на неща. Но намирам как да ги включа. С какво обичате да провокирате хората? С полките на приказките. И с начина на разказването на приказките. Защото, например, едно е да разкажеш трите прасенца така, както е в книжката. Защото аз пак казвам, това е разказваческо изкуство. Там има абсолютно личен творчески елемент. Защото приказката всеки може да седне вкъщи и да си я прочете с детето си. Тя е написана в книжка и текста си е такъв, какъвто си е. Но когато ти разказваш една приказка, ти не само я разказваш със свои думи, но и ти влагаш друго послание. Можеш да вложиш друго посланието, което ти си намерил в нея. И това е смисъла на разказването на приказки, според мене. Например, за трите прасенца, когато там се смени гледната точка, когато кажеш, не е въпроса в материала, от който се прави къщата, а въпросът е в отношението и как е възпитано всяко едно прасенце, какъв характер е то. И тогава нещата стават различни. По приказката се променя и придобива един съвременен характер, съвременен звук. Казвате смисъл, а какъв е майсторлъка на разказването на приказки? Да привлечеш и да задържиш вниманието на публиката. Да стане интересно. И този интерес да продължи, да искат да се върнат. Това е най-голямото предизвикателство. И ще се опитам да се получи тук. Ще видим дали ще стане. Айде, замиете си, аз тук как най-дърта. Фундички се казва, фундички. И това беше снощното откриване на фестивала Страхотна жена. За него си говорим с основателя му Джайма, която в момента подрежда едни интересни цветни карти. За които разказа, да, мотивиращи послания. Ето, да. Сега ще направим експириенс. Ето. Аз ще ги измеся, вие си теглите една и ще четете какво е посланието, нали, вътре. Тегля, карта. Коя жена е? Балансираната. Yes. Споровете, преговорите, разговорите и битките между мен и самата мен ме изморяват, но без тях не се чувствам себе си. Да. Това е абсолютно моята карта. Знам, всеки път, когато някой тегли, просто аз съм изумена как то отговаря на човека и не съм го правила. Това е най-шокиращото и за мене, защото всичко все едно ми дойде и мина през ръцете ми. Аз просто нямах друг избор, освен да го споделя с колкото може повече жени, защото те са и красиви, да не, защото съм ги рисувала. Аз сама казва, че са хубави, да. И тук е момента да ви попитам, само за жени ли е този фестивал? Снощи видяхме и няколко мъже все пак. Да, има. Не, концертите са отворени за мъже. Ние не сме мъжемразки. Моята идея е това, че слушах една песен и се казваше така. Цената на един мъж... Чакайте, как беше? Да, цената на един мъж се вижда по качеството на жената, която е до него. Така че моята идея е един мъж... Чакайте, как беше? Да, цената на един мъж се вижда по качеството на жената, която е до него. Така че моята идея е този фестивал, тези работилнички, просто жените да си вземем едно малко време на една глътка въздух, в което ще бъде само наше пространство, където може да се почувстваме достатъчно в security, сигурни, да, за да можем да си кажем каквото ни е на душата. Едно време бабите ни и тия седянки, които искахме вчера да направим, те точно по този начин са се събирали и с различни
различните възрасти, нали, са си давали съвети, смеят се, но са свободни, защото аз в Египет виждам как се, нали, там тая структура е малко по-различна от нашата. Примерно има басейните обществените, те са отворени примерно във вторник само за жени. И един ден аз присъствах и в 1 часа след обед се отварят за всички. Видях просто как се смени поведението на жените в момента, в който се отвори за мъже, пардон. Значи си казвам, окей, когато жените сме само между нас си, ние имаме свободата. Аз искам да създам това пространство, да имаме свободата и да се чувстваме достатъчно сигурни, че аз ако си излея душичката, ти няма да ме критикуваш или няма ми кажеш, ти направи това, онова, но ти ще си кажеш, и аз така, и ще си споделиш твоята душичка. И това е времето. Обаче имаме нужда от мъже, защото аз уважавам страшно много мъжката енергия, защото ние като жени я имаме вътре и много от нас, понеже искаме да бъдем силни, равни на мъжете и така нататък, си използваме повече мъжката енергия, отколкото женската, нали? И за мен ето тази карта, която вие изтеглихте, точно тази, да има равновесие между когато съм в мъжка енергия, върша неща и когато съм в женска, се отпускам, споделям, правя си маски, клюкарствам с приятелки, стоя 15 000 години на телефона и така нататък. Женски неща. Да. Аз да си изтегля и аз една карта. Добре. И да сложим финала на разговора с нещо, което ще ни изпълниш тук, наживо, натурално. Ти обаче искаш много да говориш, защото картите се разпиляха. Имаш нужда да споделиш. Подозирам, че няма да изненада никой. Да се изненада, че имам нужда да говоря и че обичам да говоря. Но това е супер, супер. Ние всички жени имаме нужда да говорим, нали? И да някой да ни слуша. Благодаря, мъже. Сега, интересното е, че тегля същата карта, която изтеглих преди на конференцията. На конференцията в която направих, да. Същата карта на ранената жена. Прочети, ела на работилнички. Целият свят минава през раната ми и аз страдам мълчаливо. Слушам болката си, приемам я и избирам да живея с нея. И искам само да завърша с това, че на гърба на всяка карта е написано страхотна жена един ден, страхотна жена за винаги. Това е по-доброто послание. Да, защото sacrée femme на френски е точно страхотна жена. Не е тази, която е силната и може всичко се направи, но страхотна жена е та, която има коража да промени нещата вътре в себе си, за да могат нещата вън от себе си да се променят. И да признае, че нещо не може да направи, че с нещо не може да се справи, че това не е признак на слабост. Абсолютно. Това е сила даже. Да кажеш на един мъж, може ли да ми помогнеш, защото не може да си забие един гвоздай, за мен е женственост. Какво ще ни запееш? Много проблемна ситуация ми се създава, защото... Ние бяхме свидетели с нощи, че може и акапелно без съпровод. Може, всичко може, ама... Съвсем малко. Кратичък анонс. Аз лалели си Зимбил ще ви запея, но предупреждавам всички слушатели, не съм народна певица, по-скоро съм в джазовите истории, но така. И тук, ако не знам дали се чува... Сега спряха. Супер, добре. Чакай малко. Штопа! Разкошно.
Аз с това нейно изпълнение да кажа да се чувстват поздравени всички работещи в системата на БДЖ железничари, които в утрешния ден имат празник, тъй като бях изрично помолена да има поздрав за тях. И заповядайте на фестивала утре и в други ден. Тази вечер, днеска и утре, тази вечер има концерт Лина Топал, една много прекрасна млада певица, народни български песни, която е от френски произход. А аз утре закривам с мой концерт и една огромна изненада от мъжка страна. Заповядайте. Благодарим. Много благодарим за това гостуване и дойде време да се разделим. Докоснахме истории, които се носят по вятъра. И ги изпратихме по течението на Дунав за вас, които ни слушате и ни чувствате. С вас бяха Незабравка Кирова и Елена Бейкова от палубата на катамарана, където лятото шепне, реката говори, а тишината остава.